Дните се нижат един след друг. Алармата звъни, кафе, трафик, метро, офис, имейли, срещи, екрани, срокове. Всичко върви по план. И все пак нещо липсва. Усещам го някъде дълбоко. Едно тихо неспокойствие. Мисълта, че има нещо повече. Още въздух, още движение, още живот. Искам да стана, да тръгна. Но някой ден. А защо този ден да не е днес? Сега искам просто да гледам света, да го усетя, да го живея, да дишам тежко-планински въздух, да усещам студа на водата, вятъра в лицето, да ми треперят ръцете, краката, сърцето от адреналин, страх, вълнение, да усещам всеки удар и да ми напомня, че съм жив, да бъда тук, истински, с теб, с вас, по неотъпкани пътеки, скрити лагуни, отвъд хоризонта, отвъд обичайното, отвъд границите, отвъд себе си.